Така, айди, почивката свърши. Трябва да бачкаме пак да работим. Така, започваме с първия джоб за деня. Вижте за какво става въпрос. Всичките тия панелчета трябва да се вземат и да се сменят на тавана. Ето, вижте за какво става въпрос. Виждате ли, че са различни? Така, тия различните панелчета, всичките ги смъкваме от тавана. Вижте колко са много. И слагаме новите. Но на всичкото отгоре има и друг проблем. Вижте стената на какво прилича. Тук тъй е имало теч, който вече уж го няма. Покривчията е оправил теча. И сега е време да оправим стената, защото това нещо трябва да се даде под наем. Каква ни е задачата? Тази цялата стена трябва да я поправим, да я боядисаме и да стане така, че никога не е имало течове тук или проблеми, за да може новите наематели да са щастливи. Тъй. Айде сега да действаме. Живи и здрави, и ако искате да видите резултата, знаете какво да направите. Последвайте каналчето и ще се видим по-късно. Живи и здрави до другия път.